да започнем с, може би, най-важния въпрос. Има ли оферти, защото срока изтече вчера? Има подадени имейли. В момента ги обработваме, да видим кои са и колко са сериозни. Така че ни са ни необходими 2-3 дни, за да бъдем сигурни в сериозността на предложените, да кажем, предложения. Така че, разберете, трябва ни малко време в тая насока, тъй като има и имейли, които са доста несериозни. Това означава, че все пак има постъпили и има интерес. По-сериозен интерес беше от желаещи да придобият клуба, с които разговаряхме, но те не подадаха оферти. Така че не мога да бъда категоричен в момента колко са сериозни. Готови ли сте на резервен вариант на разговора с общината, в случай, че се наложи да се търси други опции за спасяването на клуба? Резервният вариант е този, който излезна напоследък в медиите. Има намерение да се формира едно дружество, което да придобие акциите на клуба с участието на общината, с участието на някои фирми в града и с участието на фенове, които да направят тяхно сдружение. Това е моята информация, но подробности не мога да... Не съм запознат с достатъчно подробности. Казва Петър Колев, да кажеш няколко да не се получи. Петър Колев най-вероятно ще води сегашната тренировка. Доколкото продължаваме да водим разговори, надявам се до 2-3 дни да стигнем до някакво решение по този казус. Какво е вашето решение по този казус, като ръководител на клуба? Ние сме го говорили отдавна с него. Решението е, че искаме да се разделим с него, но все пак в момента не сме в състояние да водим разговори, които биха утежнили финансово клуба. Така че това малко затруднява нещата в момента, но надявам се, пак ви казвам, водихме доста време разговори в момента. Надявам се да разбере и той ситуацията. Чисто финансово, кой в момента издържа Берон? В момента сме на изпарение. Датата 20 наближава. Пари за заплати. Надявам се по-бързо да минем на план Б, който го коментирахме, и да прехвърлим акциите на нови собственици, които да вземат решения. Предстои да се вземат наистина важни решения, както спортно-технически, така и финансови, така и организационни. Така че колкото по-бързо има нови хора, които да се вземат с тази задача, толкова по-добре за клуба. С футболистите разговаряхте ли? Предстои да говорим сега с футболистите. Все още не сме говорили с тях. За намаляване на заплатите им стои на дния ред, на половина, така както се случи в Варда. При това положение с този вариант за издръжка на клуба, да. Марса, ко приключиха ли разговорите официално? За съжаление, не мога да кажа, че са приключили. Днес беше на интервю в австрийското посолство и чака да му издадат документи за виза за заминаване в Австрия. Ще има ли лагер в Турция? Лагер в Турция ще има, тъй като сме предплатили лагера и няма как да загубим тези средства, които са дадени. Да, имате средства да го доплатите, така ли? Надявам се с ако да се случат нещата и да можем да се разплатим. Имам интерес към други футболисти, защото имаше спекулации за още няколко към Лебон и към редица други състезатели. Значи предложили сме още двама-трима футболисти, които смятаме, че са конвертируеми, но в момента трудно се водят разговори в такава насока, тъй като така бъдещето на клуба е неясно. Тая връзка, бъдещия тренер, следващите собственици ли ще го определят или вие също ще имате роля? Моето желание и е редно следващи собственици и ръководство да преценят как ще действат в тази ситуация и кой ще води отбора. Не е редно аз да взимам отношение по този въпрос. Със школата какво се случва последно? Със школата какво се случва е това, което... Школата? Да. Не се наеби там. Школата е част от футболния клуб. Нали, тя винаги е била част от дружеството, така че въпросът с издръжката, то е общ за всички разходи, които следва да се плащат. Прехвърлянето на акциите от тук нататък може ли да стане срещу много по-ниска стойност от тази, която беше обявена? Възможно е, след като се обработят, пак ви казвам, подадените предложения, ако не се стигне до продажба, вероятно ще се търси и друг вариант, след като
трябва да изпълним тази задача, в крайна сметка клуба трябва да придобие нов собственик. А съществува ли вариант една оферта да бъде предпочетена пред това да бъде даден клуба срещу един лев? Не съм аз човек, където мога да ви отговоря на този въпрос. Господин Русев, колко реалистично ли се строят тези оферти или не стоят? Аз ви отговорих на този въпрос. В момента се опитваме да разберем колко са сериозни някои предложения. За съжаление, повечето не ми звучат сериозно. Но правим проучване в момента. Вие лично оптимист ли сте от тук нататък или не? Трудно е да се каже, че съм оптимист. Просто не звучите най-като оптимист. Трудно е да се каже. Надявам се да продължи клуба да изкара сезона, да се стабилизира доколкото е възможно с варианта, който ви казах, община, привърженици и някои фирми. Да изкара сезона, да получи лиценз за новия шампионат и вероятно на лятото да се търсят и други варианти. Точно за лиценза ще да ви питам, работи ли се вече в насоката да се осигурят средства поне за това лиценза да бъде спасени, да не станат равнообразни дълговите? Първото нещо, което е важно в момента е да се намерят нови собственици. Каквото и да кажа от тук нататък, работим в тая насока. Благодаря.